Здравейте, ютубъри, и добре дошли обратно в експеримента BG. Стоковата борса започна седмицата, така да се каже, плахо, но вторник получихме поредните горещи данни за икономиката и пазарите доста бързо започнаха да се сриват. Главната новина за седмицата беше, че дългосрочните облигации също започнаха рязко да падат, което доведе до още повече страх и паника, дори повече от миналата седмица. През останалите дни също получихме още важни икономически данни и ако искате да разберете какви са те, какви всъщност бяха и нашите действия и разбира се да чуете нашата различна гледна точка, останете с нас до края на видеото. Нека да се насочим директно какво се случи през седмицата и защо и преждевременно, разбира се, ще погледнем нашето портфолио. Като първото нещо, на което искам да обърнем най-голямо внимание, и това е нещо, което започна да срива пазара и да всява страх, това е във вторник. Това са Jobs Opening, които дойдоха изключително горещо. Тук може да забележите, че са дошли на 9 милиона и 600 хиляди от консенсус очаквания на 8,8 милиона, което е изключително голяма разлика, което буквално заби пазара, буквално с над 1% заби индексите абсолютно веднага, което разбира се също допринесе за още повече страх и паника. TLT-тата, това са дългосрочните облигации, също започнаха и те рязко да падат, което разбира се допринесе за този страх и паника, но интересното в случая е, че това са много повече свободни работни места, които се отварят от големите компании, което разбира се означава, че икономиката все още е доста гореща, доста силна, компаниите търсят да назначават и разбира се, контрастно това означава, че евентуално Федералният резерв ще иска да задължи мерките евентуално по-дълго затегнати, вече почне да се спекулира за още едно увеличение на лихвените проценти, но това е информацията, която във вторник срина пазара, срина TLT-тата, дългосрочните облигации и внесе още повече страх и ужас на финансовите пазари и за икономиката като цяло. Но какво се случи след това, евентуално може би ще ви изненада, което ще погледнем след малко. По-нататък в сряда, ако не се лъжа, получихме още интересни икономически данни в сряда. Това са Services PMI, S&P Global Companies PMI и тук може да забележите Factory Orders, нещо интересно, което получихме и разбира се още, така да се каже, допълнителни интересни данни, но като цяло тук може да няма кой знае какво, тук може да видите, че имаме съвсем леко отслабване на Services PMI, което до някаква степен може да се счита и за положително, както казах и преди съм говорил, че негативните новини може да се считат положително и vice versa и обратното. Но интересното е, че въпреки, че имаме съвсем малък мис с 10 basis points, все още се намираме над този левел, 50-я левел, който е изключително важен, който докато все още се държим над ниво 50, това значи, че все още икономиката има разрастване, има expansion, докато ако тези данни паднат под 50, това означава, че има свиване, но по-надолу може да забележите, че всъщност Composite S&P Global PMI имаме съвсем леко увеличение. И интересно тук по-надолу може да видите, че Factory Orders са дошли доста по-силно от очакването на 2%, като очакванията са били за 0,20 basis points, което е положително, бих казал. В крайна сметка, въпреки че пазара, както и тук във вторник, реагира доста негативно, в крайна сметка това са си добри и силни данни за икономиката, показва, че компаниите все още назначават, все още имат доста свободни работни места. Тук също на следващия ден продължаваме Factory Orders, виждаме доста приятно увеличение от над 1% beat, което всъщност са си доста положителни данни и колкото и първосигнално или краткосрочно това да са негативни новини и медиите и хората евентуално да реагират доста негативно, това си остават доста положителни и приятни новини, който както иска да го разбера, това са си положителни данни. И вече по-късно през седмицата, в петък, мисля, че получихме може би също така доста важна информация, която първосигнално пазара реагира изключително негативно и го заби, но какво се случи след това, след малко ще погледнете, което дали чак мен ми изненада, че пазара затвори точно така както затвори. Но в петък получихме процента на безработица, който дойде всъщност малко по-високо от очакването с 10 basis points на 3,8 от очакване 3,7, което отново първосигнално буквално така наистина стрес на пазарите, срина ги буквално наистина с, може би пак отново с процент, но те започнаха лека по лека да се възстановяват. И след малко ще погледнем какво се случва и там. Тук точно по тях може да забележите Average Hourly Earnings, идват отново малко по-слаби от очакването и Average Hourly Earnings не това от година до година, това от месец за месец, отново с 10 basis points по-слаби от това, което се очакваше. Като цяло това не е кой знае какво, не е кой знае колко лошо, като нещо положително, което може да си извлечем от тази информация е, че няма да виждаме инфлационна спирала. Един от мечите аргументи, които се говореха преди е, че
когато инфлацията се покачва, продуктите се покачват и заплатите на хората, ако също се покачват с също толкова високо спрямо примерно на инфлацията, това ще образува една инфлационна спирала, но в случая това може би ни подсказва, че икономиката или работния пазар или заплати, просто всичко, така да се каже, вече се стабилизира и нещата според мен не са чак толкова лоши, колкото медиите или хората или като цяло всички анализатори в момента все още доста негативни, да не говорим тук във вторник, когато получихме тази горещи данни за работния пазар. TLT-тата, нали, дългосрочни облигации, както казах, се сринаха, което изглежда доста зле. Първо сигнално изглежда изключително зле, но какво случи след това, може би ще ви изненада, което може да погледнем, разбира се, след малко. И нека да скочим към investing.com да видим и там какво случва реално с пазарите евентуално за изминалата седмица. Като ще погледнем първо S&P 500 и може да забележим за изминалия месец като цяло. Първо сме негативно почти 3%, 2,8%, но може да забележите какво се случи тук за изминалата седмица. Скок от 0.65. Това тук се случи във вторник, тази забивка, която виждате тук се случи във вторник. Мисля, че Fear индекса стигна Peak Fear, мисля, че тук изключително буквално по всички медии, буквално и доста ютубъри започнаха да пускат само негативни видеа, как нали, че 30-годишните, 20-30 годишните облигации си направиха ново дъно, нали, че това е изключително лошо за икономиката и буквално всички под слънцето започнаха да стават изключително негативни, което на мен ми подсказва, че това може би е перфектният момент, нещо, което обича да прави пазара, е в момента да обърне и разбира се да набутва колкото се може повече хора. И интересно как може да видите след тази забивка, която се случи тук във вторник, как лека по лека пазарът тръгна да се възстановява. В петък получихме още една забивка, както споменах, когато получихме процента за безработицата, който беше с 10 basis points повече от очакваното. Пазара се заби, но изненадващо вижте какво възстановяване направи пазара след тази невероятна забивка, която най-вероятно е накарало хората да останат още по-негативни, евентуално да поемат някакви негативни позиции или да продават буквално. Тази седмица в момента мисля, че стигнахме Peak Fear. Мисля, че тази седмица имаше още повече страх от паника спрямо миналата седмица. Аз мислех, че миналата седмица сме стигнали доста така силен страх, но в момента мисля, че стигнахме точката на Peak Fear. Изключително негативни. И като цяло, ако погледнем за годината, S&P-то, това движение тук или това движение тук, тази корекция, за мен това аз го виждам като една най-обикновена корекция. И дори един най-простия технически анализ може да си дръпте една черта тук, което евентуално да ви е, ако тук е било резистант, в момента ви е support и естествено, както виждате, сега пазара съвсем спокойно може да обърне и да избута нагоре, което въобще няма да се очуди ако се случи, даже по-скоро залагам, че точно това ще се случи, защото пазара, както сме говорили преди, психологията на пазара е да се опитва да набутва максимално много хора и не просто малките инвеститори, както и в предния епизод, дори и големите умни пари също в момента са изключително набутани, тъй като и те в момента имат, мисля, че стигнаха, в момента са изключително доста шорт и това е перфектният момент, естествено пазара да набута нали, не само малките инвеститори, а масово хората, включително и големите умни пари. И нещо интересно, много интересна корелация започнах да виждам точно тази седмица спрямо предната, е това, което си говорихме преди месеци назад, когато направих аз моето последно предупреждение, че точно тук е перфектният момент да започнете да инвестирате. Може да видите какво се случи след това, но интересното е, че тази седмица, естествено тук може да забележите какви зелени свестички се образуваха, но интересното е, че ако петък не беше толкова силен ден тук, този ден не беше чак толкова силен, а примерно беше една идея по-слаб, но интересното е, че корелацията, която започнах да забелязвам спрямо нали, повече от половин година, края на миналата година, е, че започнаха да се образуват тези Doji Candles, които забелязах да се образуват тук. Но много интересно, забелязвам отново, когато сме на Peak Fear, пазара някак си започва да обръща и няма да се очудя, ако видим нещо такова, както сме видяли и тук. На такова движение, може да видим и тук нагоре, може да видим едно засилено движение. Това е нещо, което аз виждам като положителен човек, така да се каже, някой, който е лонг на пазара, който следи по-скоро какво се случи с икономиката и като цяло работният пазар е силен, икономиката се държи. Като цяло, както казах, дългосрочно това са добри икономически данни. Краткосрочно могат да звучат доста негативно и медиите могат да ви наливат страх и паника, но според мен дългосрочно това са си добри новини. И нека да скочим към нашото портфолио и да видим там какво се случва. Като за последния месец сме съвсем малко надолу, 73 паунда, но за последните 7 дена сме нагоре 430 паунда, като интересното е, че снимам това видео в неделя
миналото ми видео беше в петък, преди да отвори пазара и тогава всъщност избутахме, мисля, че 1% допълнително или половин процент, така че в момента, ако считаме от предното видео в петък до сега, сме над 1% на плюс, но ако смятаме буквално от седмица за седмица, сме 430 паунда за изминалите 7 дена. И тук може да забележите какво се е случило във вторник, този дроп, който се вижда, това се случи във вторник. Тук, всъщност точно тук, когато и TLT-тата, дългосрочните облигации се сринаха, ето може да забележите как нашето портфолио дъното е било точно тук. И от тук сме имали възстановяване, лека корекция, консолидация и в петък се престирахме и сега, разбира се, очаквам продължение на това движение. Като какво се случихме ние и какво всъщност бяха нашите действия, и въпреки че малко избързах, просто искам да ви покажа, че всъщност ние наляхме буквално останалата част от нашата ISA, това са 2000 паунда, ги наляхме тази седмица в пазара. Точно защото поради причината, че аз мисля малко, така да се каже, наобратно, и тъй като още от миналата седмица Fear and Greed индикатора показа Peak Fear, въпреки че не очаквах този спад, който се получи във вторник, а ние сложихме нашите парички в понеделник, този скок е точно заради това, може да видите, че бих казал, че доста добре съм оцелил седмицата или момента, и въпреки че не съм оцелил това дъното, което се получи, ние ги вкарахме на това дъно, може да забележите. Точно тук, когато пазара отвори негативно и тръгна да пада, реших, че това може би е добър момент да се вложат парите. Директно засилихме останалата част от нашата ISA, която може да видите, че нашата ISA е пълна и имаме 0 паунда remaining, тъй като реших, че е много добър момент или евентуално е доста добър момент пазара да обърне и да започне да набутва отново и отново да набутва хората. И затова реших да напълним ISA тук, и въпреки че не оцелих дъното на седмицата, което беше тук на следващия ден, може да забележите, че какво приятно възстановяване направихме до края на седмицата, и повярвайте ми, дори да не оцелите точния ден, което абсолютно не е фатално, ако оцелите поне седмицата или дори месеца, дългосрочно ще се представите доста по-добре от примерно 95% от хората. Така, по-надолу мисля, че победителите, да видим набързо какво случва с нашите компании. Palantir се представя изключително силно, има доста силно възстановяване, като за последния месец сме плюс 8,3%, като мога вече да потвърдя, че сделката с NHS на стойност над $500 милиона всъщност беше одобрена и може би затова стока доста бързо се възстанови и тази седмица, като може би победителя за седмицата всъщност беше Tesla, ако не се лъжа. Имаме скок от 5,5%, въпреки че излядаха някакви негативни новини тук, може да видите, че доста бързо тези дана в момента биват изкупувани, и дори тук във вторник, когато получихме негативните новини, нямаше кой знае какъв дроп, просто в момента има отново някакъв хайп се получава към Tesla и доста хора започват да купуват, но ние, разбира се, нашата позиция отдавна е изградена, няма какво толкова да купуваме, вече прави 150, напълно съм доволен с тези парички. Hims & Hers monthly сме все още на минус, за изминалите 7 дена сме съвсем малко 1% на минус, но интересното в случая нещо, което може да забележим, е, че както споменах в предния епизод, тук мисля, че сме ударили дъното на $6 per share, мисля, че забихме едно дъно, и от тук насетне очаквам отново някакво продължение. Напълно технически може да забележите, че тук имаме lower high, то евентуално, ако смятаме спрямо тези дена, това е higher high, тук имаме lower high и от тук очаквам вече да видим някакво по-силно движение. Имайте и в предвид, че вече сме няколко седмици, след няколко седмици ще видим earnings, започва новия earnings season, и съм доста позитивен, че компаниите, не само нашите компании тук, но и доста компании ще се представят доста добре, и очаквам това да подпомогне пазара, разбира се, да избута до нови висоти, но първо ще видим какво ще стане. Аз си оставам положителен, даже доста положителен, затова и както показах преди малко, налях и последните 2000 паунда към нашото портфолио, като в принцип ние трябваше да инвестираме по 500 всяка седмица, но прецених, че този Peak Fear в момента ще е перфектната възможност да засилим останалата част от нашата ISA, и от тук вече ще се надяваме или евентуално ще се радваме, ако нашето портфолио от тук вече насетне евентуално стигне до нови висоти, нови all-time highs. По-надолу Enphase. Нищо интересно при Enphase, като цяло за последната седмица сме flat 0.24, но отново може да видите каква забивка се направи Enphase във вторник. Доста бързо, още на следващия ден започна много рязко да се възстановява, но за мен доста интересно се получава пак, чисто технически се забелязва едно така улягане, движение нагоре, и няма да се очудя, ако вторник тази седмица сме ударили дъното на Enphase точно тук, в ниските 110, и естествено е време да направим обрат. StoneCo е също една от компаниите, която в момента доста ме разочарова.
Не знаем защо, дали заради високите лихвени проценти, дали нещо се случва в Бразилия, нещо негативно. Като цяло за Stone Coal съм доста ентусиазиран, има доста положителни новини. Мисля, че обявиха сток buyback, което разбира се е доста положително, но компанията продължава да бъде доста сериозно натисната, дори за изминалите 7 дена имаме спад от почти 6%. И дори тук забивката във вторник доста бързо беше изкупена, но стока така не че тук на седмицата продължи да си пада, което ми е малко странно, при положение, че тази компания в момента е изключително подценена, нали, според мен, въпреки че статистически е доста подценена. Може би набързо ще вляза в Yahoo Finance, просто набързо да погледнем една от метриките за Stone Coal. Може да забележите тук. Ако цъкнем в Show All Key Statistics, нещо изключително интересно, което за мен просто е абсолютно нелогично, е, че тук може да забележите, че Forward PE на Stone Coal в момента е 10. 10 Forward PE за компания, която расте с 30% на година. Това е пълен абсурд, или с над 30% на година. Това е пълен абсурд. Това вече влизаме отново в Deep Value Territory. Нали? Дори тази компания става изключително подценена за растежа, който има, и то не е само сега, тук си говорим за години за напред, и преди съм говорил как сектора в Бразилия, специално съм инвестирал в Stone Coal заради бразилския пазар, който ще види изключително повече растеж спрямо другите финансови пазари, затова предпочетах, нали, Stone Coal пред нещо като SoFi или пред нещо като PayPal, въпреки че това се случва още от миналата година, но в момента се намираме в доста ефтини нива, Deep Value, както се казва. За мен тази компания просто крещи, че е изключително ефтина и просто ми е до някаква степен нелогично да я виждам на тези ниски нива, но нашата позиция е пълна за момента, тъй като засилвах парички към блок и затова всъщност не добавям към позиция на Stone Coal, но просто ако има някой, който се чуди, в момента е на изключително ефтино ниво, както и Химсенхърст. Това са ми двете компании, които са в момента са ми изключително ефтини. И по-надолу, какво се случва с блок, като цяло за последния месец е изключително набита. За изминалите 7 дена проценти и половина, отново имаме продължение на спада от вторник към сряда, но горе-долу добро възстановяване до края на седмицата, да видим дали кога ще се намерим дъното на блок. Разбира се, затова тази позиция е малко по-малка и даже аз не планувах въобще да я правя толкова голяма, но в момента отново ми е изключително атрактивна на доста ниски нива. И MicroStrategy, мисля, че за изминалия месец и за изминалата седмица отново малко слабо представяне. Интересно как почти по същия начин се движи като блок, като Square, но тепърва ще има какво да се случва и там. Като цяло интересно е, че позицията ни отново пак стана на плюс, Stone Coal пък обърна на минус, но като цяло, нали, евентуално другите компании в момента ни държат портфолиото, но все пак очаквам и това началото на 2024, мисля, че и блок и Stone Coal, евентуално като Федералният резерв най-накрая поговори за срязване на лихвените проценти. Тези две компании ще бутат доста сериозно нагоре, включително и с Enphase, нещо, което също е доста чувствително към високите лихвени проценти. Това е също удря Enphase доста сериозно, но контрастно, когато нещата почнат да обърнат и почнат да се стабилизират и да се смекчават финансовите условия, тези компании предполагам, ще избутат портфолиото още повече нагоре, но краткосрочно, нали, следващите 3-6-9 месеца, абсолютно ме притеснява да виждам слабост в тези компании и даже, нали, това не е финансов съвет, но според мен тези компании са изключително атрактивни. Набързо в момента може набързо да скочим обратно към investing.com, да погледнем всъщност петрола беше наказан през изминалата седмица, може да забележите дроп от 8,88%. Може да бележите, точно за това не е добра идея да се инвестира може би в суровини, защото те са изключително волатилни, изключително лесно се манипулират и просто това е за трейдване, да, може да се каже, че се струва, но за някакви такива дългосрочни инвестиции базовите суровини са абсурд според мен. Аз предпочитам да инвестирам в компании, които предлагат продукти, сервисис, може да ги оцениш по някакъв начин, но не и в, нали, базови суровини, включително и злато. Аз не съм голям фен на златото, но може да бележите буквално какво се случи в рамките на петрола се срина с почти 10%. То имаше доста хора, които всъщност си мислеха, че петрола ще избута до $100 за барел или над $100 за барел, но може да забележите какво се случва. Златото, просто набързо да зачекне за златото, пълен абсурд и при златото по 5% за изминалия месец, много може да забележите какво е сипване. Тези, които са любители на BRICS и на тяхната валута, която, нали, ще е обезпечена с злато, може да им кажа честито, защото този хайп се получи точно отново началото на годината, мисля, че се случи, мисля, че точно около този период. И от тук насетне може да забележите, когато масата започне да
се хайпва за нещо, значи най-вероятно вече е късно и това е, нали, в случая злато за БРИКС, за обезпечаването на държавите в БРИКС, които изкупуваха масово злато. И може да виждате, че лека по лека тренда доста сериозно си пада надолу. И така, долар индекса може би най-накрая показва някаква слабост и може да видите каква интересна обърната свещичка се получава тук и най-вероятно това ще е, може да виждате какво, въпреки че тук се изстреля отново петък, след като получихме данни за бързо се изстреля и доста бързо се заби. За мен това отново е доста ясна индикация за обратна тренда и най-вероятно това движение приключи и от тук вече виждаме едно изсипване. И така, като цяло хората станаха изключително предпазливи, вече почти няма ютубери, които да хайпват пазара, да хайпват конкретни компании, което за мен отново е чиста индикация, че най-вероятно е момента пазара да обърне и да започне да накарва хората да изпускат, включително и, както казах многократно, и умните пари в момента са изключително набутани, както изтърваха цялото това движение нагоре сега, като са Peak Fear отново тук, ще изтърват и следващото движение нагоре. Вече е интересно, че в интернет пространството вече много малко хора са хайпват дадени компании, включително и дори тези, които инвестират в, да кажем, в дивиденд компании. Примерно в момента също са изключително предпазливи, да не говорим като цяло, че доста дивиденд компании в момента са изключително наказани, но до някаква степен това се дължи и на Money Markets, което тези Money Markets нашумяха от доста време, но все изпускам да говоря за тях или просто срязвам този абзац от видеото, тъй като все не ми остава време и видеята стават изключително дълги. Това е може би една от причините бонд yield-овете, т.е. дългосрочни облигации да падат, което кара тяхните yield-ове, тяхните проценти да се качват, че е по-добре хората да си държат парите в Money Market ETFs, където имат много повече ликвидност. Не трябва да се заключват парите в 3 месечни облигации, 6 месечни облигации, 2 годишни, 10 годишни. Money Market-ите, ETF-овете връщат почти 5% или средно около 5%, имат абсолютно същия процент като дългосрочните облигации, нали, Treasuries. И в същото време имате достъп до тези пари, те са абсолютно ликвидни, може да си ги продадете по всяко едно време, може да се закупувате по всяко едно време. И това е една от причините, може би, разбира се, има други причини, дългосрочните облигации да падат, тъй като Money Market са много по-атрактивни, с много повече ликвидност и също са толкова безопасни като дългосрочните облигации или Treasuries, както се казва US Treasuries. И в същото време от другата страна също са дивиденд акциите, които, нали, много хора инвестират в дивиденд компании заради дивиденд, който получават 3, 4, 5%, но отново вие може да си вложите парите в Money Market ETFs, които ще ви върнат абсолютно безопасно, примерно едни 5% на година, които даже в някои случаи са много по-добри от някои дивиденд компании, които предлагат 3-4%. Разбира се, в момента изключително много дивиденд компании са смазани и има доста атрактивни компании, нали, смея да твърдя наистина, че в момента има наистина доста атрактивни дивиденд компании и дали аз заглеждам някои от тях, като една от тях е Realty Income, чето по-нагоре в моя watchlist. Realty Income е една от компаниите, наистина, които в момента ми е изключително атрактивна, но не знам, просто това не е моят стил на инвестиране, като цяло все още си мисля, че по-добре се ориентирам към компании с по-голям растеж в сектори, които имат години на предрастеж. Въпреки че, разбира се, сега може да, ако сега купувате дивиденд компании, които, разбира се, в момента са изключително ниски нива, и то не е само една, те доста изключително, пазара един вид в момента става изключително лесен, тъй като много компании са смазани и така да се каже, ако започне следващия бурън, която и компания да купите, евентуално ще видите добра възвръщаемост, затова в момента пазара до някаква степен може да се каже, че е лесен пазар. В случая пак, въпреки че наистина някои компании и дивиденд компании ми стават изключително атрактивни, не виждам себе си просто да инвестирам в тях, тъй като краткосрочно, нали, в следващите няколко 6 месеца, няколко квартала, няколко 3 месеца, 6, 9, 12 месеца може да направите добра възвръщаемост, но след това просто не виждам, след като се възстановят тези компании, какво ще правя след това. Най-вероятно трябва да продам и евентуално да купя някоя друга компания, която е в моя стил с повече растеж. Олеле, MPW. MPW също ми е отново изключително атрактивна в ниските $5 per share, но просто откакто я продадах, спрях да следя какво се случва с нея. Нали, не давам никакви финансови съвети в момента, но в момента ми е доста атрактивна на ниските $5 per share, но не следя какво се случва с компанията, така че не мога да дам оптимална оценка какво се случва и там, но наистина има доста хубави дивиденд компании, които в момента са на доста добри цени
И контрастно обаче в същото време има и доста малки и бързо растящи компании, фаворити за мен, които разбира се в нашото портфолио, които също са ми доста атрактивни и предпочитам да инвестирам в тях, отколкото в по-бавно растящи дивидендни компании, въпреки че, както казах, има наистина голяма вероятност да видите доста силна възвръщаемост и в момента и от дивиденд компаниите, но след това евентуално ще се чудя какво да правя и това не е в стила ми и не мисля, че е достатъчно, ако искате дългосрочно да биете пазара евентуално. Не мисля, че дивиденд компаниите са нещо, което ще ви помогне да постигнете тази цел. И така, мисля, че това ще бъде за днес. Благодаря ви, че останахте с нас до края на видеото. Не се колебайте да ни оставите по един коментар, ако нещо ви интересува, както и по един лайк, ако ви допада нашата различна гледна точка. Аз си оставам Добромир и до другия път.